Разговаряме с обичания наш актьор, режисьор и драматург Камен Донев, който от началото на този сезон вълнува зрителите с нова, много силна роля на сцената на театър Българска армия, тази на Сирано дьо Бержерак в едноименния спектакъл на Стоян Радев, роля, която се превърна в един много скъп, ценен подарък за неговия 50 годишен юбилей, отпразнуван през тази година. Господин Донев, с какво ви привлича най-силно този красив и поетичен текст и защо наричате ролята на Сирано ваша сбъдната мечта? Ами, истината е, че с Стоян Радев се разбираме чудесно през годините и винаги съм подхождал с пълно доверие към неговия избор какво да работим заедно. И от друга страна, аз, както не съм в щата на театъра на Българската армия, вътрешно за себе си взех решение да приемам да играя роли, които наистина ме удовлетворяват и които осмислят моя артистичен път. По тая причина, наистина през годините съм приел да играя малко неща и смятам, че така трябва да бъде относно душевната професионална хигиена на актьора. Когато Стоян ми предложи да направим Сирано дьо Бержерак, видях, че той пак е оцелил десятката, както се казва за мен. Освен това, вътрешно винаги съм искал да изиграя такъв образ, богат, драматичен и комедиен в едно. Образ, който променя актьора, който го прави по-добър, който го облагородява, който го обогатява. От трета страна, пък и съдбата има някакъв пръст. Преди много години, когато бях абитуриент, една моя приятелка ми подари книга, пиесата Сирано дьо Бержерак на френски с посвещение да изиграя някой ден тази роля. И наистина това се случи. Скоро тя дойде да гледа спектакъла и беше много щастлива. Беше забравила за този подарък, аз си го припомних. Та така около тази роля. Тя някакси, като много други неща в живота ми, дойде на точното място, в точното време. С какво ви е близък Сирано? Може ли да се каже, че това е един от случаите в вашата актьорска кариера, когато има почти пълно припокриване между образа, който играете на сцената и вас самия, особено в духовен план? Да, може да се каже, че е така. Защото докато учех текста и докато го изричах, много не прозвучи глуповато, но аз наистина все едно бях измислил аз тези думи, защото моята непримиримост към много неща в обществото ми е давала сила, енергия да продължавам напред, моето недоволство, моето възмущение по много въпроси. И именно поради тази причина, може би, до някъде имам така изградено мнение, за мен се е изградило, че съм труден човек, темерут, което не е така всъщност. Просто аз много неща не харесвам, но не защото го правя нарочно и защото искам да се заяждам с някой или да се правя на някакъв по-специален човек, а просто защото не харесвам и никому не натрапвам това. По тази причина и рядко ходя и на театър, тъй като после не мога да скрия своето мнение и колегите виждат това. Някои го приемат, други им е трудно. Темата е голяма. Темата за недоволството и за нехаресването. А в Сирано това го има много силно изразено. Той е бунтар. Той не приема много неща. Бори се срещу тях. Много е спонтанен, много е истински. И така, затова ми пасна този образ. Вие също като него сте честен, прям човек, човек, който не се страхува да казва това, което мисли. Печелите ли си често врагове заради тази своя откровенност, подобно на Сирано? Да, разбира се, постоянно. И това ми харесва. Защото много е особено чувството, когато кажеш на някой, че
не си съгласен с нещо, когато видиш, че това, което правиш, сърцето ти е доволно от това и не си предател спрямо себе си. Така че врагове може би е силна дума, но пък до някъде да, може би това са някакъв вид врагове, защото враг е силна дума, но честно казано от позицията на моята възраст, не мога да кажа вече, че съм млад, не съм и стар, на тая възраст 50 години, аз смятам, че човек най-силно трябва да е устоява себе си, да е прям искрен, дори това да му струва някои неща. Трудно ли е да срещнеш човек като Сирано в днешно време? Смел, с чисти помисли, честен, да говори това, което му е на сърце. Живеят ли сред нас такива хора днес? Ами, те живеят, но истината е, че те не са атрактивни и не са обичани от медиите, защото тези хора не са удобни. Особено когато това касае политическия живот, социалния живот, културния, когато правиш нещо, което или говориш неща, които са против общоприетото и аз мразя думата статукво, но знаем, че хората се крият винаги в стадото. Там е най-удобно, най-уютно и защитено, когато си между другите. И на тези хора не се гледа добре. Обикновено обществото слага клеймо на такива хора като един вид вироглави хора, опърничави, хора, които се държат навъпреки, скандалджи или някак си много рядко признават на някой, че има право да говори и да се държи така, че има право да е недоволен. Аз виждам в недоволството градивен елемент, не виждам каприз, защото много лесно би могло да се обърне, нали, да се отсвети в тия багри на каприза, на претенцията, нали. Ма какво иска той сега, ама защо той се е така, защо е наопаки. Така че е въпрос на гледна точка, било то субективна или обективна. Вие сте един от малкото хора, които като истински мисионери продължават да се занимават с чувствителните, с красивите неща в живота. Защо живеем като че ли в един свят, в който стойностите са подменени? Оценява се фалшивото, а истинското стои в сянка и не смее да се покаже на преден план. Сякаш хората все повече се срамуват да бъдат разчувствани. Хората обичат да живеят в лъжа. Лъжата ги успокоява. Лъжата няма нужда от борба. Много от хората предпочитат лицемерието, защото това им осигурява комфорт и спокойствие. Много по-лесно е да излъжеш някого и да продължиш, отколкото да му кажеш истината, защото казвайки истината, ти влизаш в битка. А пък другия начин на живот е спокойния живот, но не в хубавия смисъл на думата. Когато си обръщаш главата настрани, когато премълчаваш, когато казваш едно, а мислиш друго, всичко това е в името на твоето спокойствие, в кавички, което не води до нищо добро. Знаем колко е тежко да кажеш на близък човек, че греши, например. Също така е трудно да си признаеш, че грешиш. И примерите в това отношение са много. За съжаление, хората избират да живеят по този начин, защото това им дава някаква илюзорна сигурност. Особено при политиците, аз не съм чул до сега някой политик да си признае, че е сгрешил или да е помолил за прошка. Може би единствено във вашия филм «Уют» ставаме свидетели на това как политик моли за прошка обикновените хора. Ами, това е много дълбока тема, прошката. За да говориш за прошката или за да поискаш прошка, трябва да си много силен човек. А за да си силен човек, трябва да си много открит, много прям и много верен на себе си. Тоест да не си се продал. Говоря в преносния смисъл на думата. Явно,
щом нашите политици не могат да се държат така, са се продали. И тук идва следващата тема за съвестта, защото това как заспиваш вечер се оказва най-важното нещо в живота. Проблема с съвестта. Спокойно ли заспиваш? Какво си казваш на заспиване на себе си самия? Днес добре ли живях? Почтено ли живях? Добре ли се държах? Аз много се вълнувам от тези въпроси и се опитвам да живея така. Красноречието или красотата се цени повече в днешния свят? Като че ли се цени по-скоро външната, глуповатата красота? Цени се тялото на певицата, а не гласът ти. Цени се това дали говориш гладко, а не същността на това, което казваш. Ами, въпросът е хубав и интересен, тъй като различните хора ценят различни неща. Не можем да обобщим. Някои хора мислят правилно, други мислят неправилно. Въпросът е, че тези, които мислят неправилно, не търпят и въобще не допускат, че това е така. Тоест, те са си прави за себе си. И тук има един много тънък момент, че ти нищо не можеш да им кажеш, защото все пак това е техен избор. Обаче идва един друг много интересен момент, че тези хора формират мнението, да, и определят пътя или на своите деца, или на други хора. И тогава вече става страшно, защото ако да речем погледнем българския така наречен поп-фолк, който дойде с промените в България, ние вече берем плодовете на тази гнусотия, защото видяхме едно-две поколения, които са променени от това. И то продължава да работи. Ние видяхме обърната ценностна система, криво разбиране за красота, за естетика, криво разбиране за успеваемост, за музика, за радост, за забавление. Нали? Виждаме една изродена култура и едно изродено множество от хора, които се радват на простоти. И ето пример как едно нещо мултиплицирано и легализирано в много широк мащаб може да доведе до упадък на една нация. От друга страна си казваш, да, ето, ние живеем в свободно време, демокрация, всеки може да прави това, което желая. Тогава вече става сложно, тъй като няма органи, които да забранят или които да се грижат за чистотата на медийното пространство и въобще на духовното пространство. Тогава идва въпроса как да решим проблема. И аз смятам, че решението на проблема е с двойно по-голяма борба от страна на хората, които се занимават с изкуство, с култура, поезия, музика, танци и най-вече хората, които държат медиите, хората, които казват какво се учи в училище. Тоест децата трябва да бъдат тласкани колкото се може по-сериозно и по другия път, да бъдат предпазвани от простотията. Вие буквално не спирате да работите. През тази година създадохте и нов моноспектакъл, така наречената лекция номер 3, да, посветена на силата на словото. Там една от линиите, които присъстват в нея, също е свързана с Сирано дьо Бержерак. Да. Това, което аз мога да кажа е, че с невероятна красота изпълни душата ми това представление. Донесе ми наистина много истинска наслада, топлина, утеха и надежда. Изобщо някак светло беше в сърцето и душата ми, когато излизах след това представление. Как се роди идеята за тази трета лекция? Ми тя зрее от много време, от около 5-6 години, защото ми се искаше да направя една лекция, в която акцентът да не е толкова върху изпълнителското майсторство, танци, песни, музика. Въпреки че в тази лекция пак има... Има доста танци и народни и различни... Да, но те са по-кратечки, по-така, малко по-назарен план. И исках да говоря наистина за красотата на словото, за силата на думата, защото всички ние, които се занимаваме с духовни неща, с изкуство, с литература и така нататък,
и които осмислят живота ни, защото умният, интелигентен човек по някакъв начин разчита на тези неща в живота си, те го спасяват. И аз няма да е прекалено, ако кажа, че дължах на словото това представление. Исках да кажа какво мисля за думите, исках да покажа на хората как може да се говори, как трябва да се говори, колко е важно да умееш да слушаш другия човек, колко е важно да разкажеш една хубава приказка на детето си и да поговориш с него. Защото каквото и да говорим, да, музиката е прекрасно изкуство, киното, театъра, танца, но няма нищо, което може да се сравни с словото, тъй като то издига човешкото на пиедестал. Словото ни прави хора. Не случайно словото решава проблемите. То е способствало да бъдат избегнати войни. То е способствало човека да върви напред в своята еволюция, да се развива архитектура, наука и така нататък. Буквите ни правят голяма работа. Така че, разбира се, в един спектакъл не може да се каже всичко, но може да се заложи достатъчно човека след това, като излезе от залата, да каже: ей, имаше смисъл от това представление. Започнах да се отнасям по друг начин към думите, започнах да си меря приказките, да внимавам какво казвам, да внимавам какво чувам. И бих определил това представление по-скоро като една аларма, като една такава сигнална лампа, в хубавия смисъл на думата, една благотворна тревога, която да посъдя в хората, които идват в залата. Не да ги променя, защото аз едва ли мога да променя хората, но да им кажа: хора, внимавайте към думите, те са важни. Да ги накарате да се вгледат по-дълбоко в себе си. То е неизбежно. Когато човек се занимава с такава материя, той се вглежда в себе си, защото мислещия човек е вгледан в себе си човек. Ако взема повод от този моноспектакъл и от нещо, което казвате в него, случва ли ви се често да си задавате въпросите: успях ли да направя всичко, което исках? Щастлив човек ли съм? Спокоен ли е духът ми? И как си отговаряте на тези въпроси? Опитвам се, да. Това е част от спектакъла. Опитвам се да живея с тези отговори, да ги търся и да ги давам на себе си като отговори. Защото аз много силно вярвам в самосъвършенстването. Вярвам в това човек да си поставя цели, да ги преследва, да ги постига. Много вярвам в това. Затова обичам и спорта. Да, и аз също. Заедно с изкуството, защото спорта е точно това. Той е стремеж, той е цел към постигане на някакъв резултат. И не е казано, че резултатът трябва да е световен рекорд. Не, резултатът трябва да е този, който ти искаш. После ти ще пожелаеш да дойде друг резултат. Същото е в творчеството и в изкуството. Човек се стреми да постигне нещо. И това не бива да спира. Казвате, че единствената утеха е добрата дума и че думите имат свойството да прегръщат истински. Защо обаче не се чуваме днес, като че ли говорим си без да се слушаме, без да се разбираме един друг? Много са причините. Може би трябва да се каже един цитат от Казанзакис, който аз завършвам втората лекция, когато един монах пита кой е правия път. Неговия по-възрастен учител му казва: стръмния. Защото хората не обичат стръмния път. Хората обичат лесното. Те обичат удобството, комфорта, дистанционното управление, штракването с пръст. Хората, ако може нещо да се избегне, те ще го избегнат. И затова говоренето, общуването обикновено се свежда до шум. Нали, някои хора общуват просто защото трябва да мине разговор. Нали, нещо
Те са заедно, нещо се говорят, но акъла им е на друго място. Айде да мине този разговор, че да отида еди къде си или да, ще отидем там, ще си кажем ни неща, защото трябва, нали, да се събереме, то така се случи, ама айде да минава пък по... Или да, аз говоря с теб, но говоря с теб, защото просто да речеме така се е случило, а не защото имам нужда. Тоест, много ли е словобудството в света, в който живеем? Еми да, много е, много е. От друга страна има нещо, което мен много ме безпокои и това е така нареченото забавление и запълване на време. Хората искат на всяка цена да се забавляват. Смисълът, който влагат в тази дума, е отвратителен. Те са готови да стоят пред телевизора с часове и да гледат някаква тъпа комедия, в която има записан смях, който ти казва, нали, къде е смешното. Способни са да изгубят огромно време в обсъждането на някаква глупост за някакъв предмет, но не могат да заделят време за нещо съществено. За някакъв духовен проблем, за да проявят разбиране към някой, да не говорим да се изповядат на някого, да поискат една духовна утеха словесна. Имам чувство, че това пак се явява бягство. Бягство от истината. Айде тук да направим това, да мине времето, да направим какво с друго пак да мине времето. Ама мен ми е скучно. Като го чуя това, поудявам. Как можех да има хора, на които им е скучно? Аз това не мога да го разбера. Един духовно активен човек, мислещ, умен, интелигентен, може да стои на една пейка с часове и да не му е скучно. Той може да разсъждава за света, за себе си, за живота, да пее на ум, да рисува на ум. В този смисъл на мен много ми хареса нещо, което казахте наскоро, че актьора трябва да вълнува, не просто да забавлява, точно да така вълнува зрителите, което точно не всички така си дават сметка за това. Ами тези, които не искат да вълнуват хората, те ги обслужват. Това е буквално, даже не би го нарекал и шутовщина, защото в шута има все пак стремеж към остроумие, докато виждам много неща по телевизията, които буквално са пълнени на време. Да мине времето, което е престъпно. Разказват се едни глупости, играят се едни тъпоти, само и само за да мине времето. Освен това, то не е смешно. Нали? Светят едни табели, които казват, че е смешно, или аплауз, на които пише аплауз, хората в залата пляскат. Или е смешно на епидермално ниво. Ами такъв, да, от кръста надолу, да. Което е много тъжно. Но пак казвам, аз не съдя никого. В крайна сметка в този живот всеки избира своя път. Всеки избира как да заспива вечер. И затова не съдя никой. Просто казвам, че е жалко, защото това влияе, това променя. Променя младите хора. Един стабилен човек, нали, той няма да гледа тия тъпоти, няма му се промени мирогледа и светоусещането за нещата. Но млад човек се влияе. Има ли нужда от вербална полиция? Наскоро някой беше предложил нещо подобно, особено за хората, които ни управляват в парламента и правителството, тъй като те понякога говорят така, че ти става обидно да ги слушаш. Ами, това са неща, които не могат да бъдат коригирани по този начин. Те са въпрос на самосъзнание, на, както казва Гого Лозанов, интериоризирана норма. Тоест, ти вътрешно трябва сам да си сложиш спирачка, филтър, какво говориш, как говориш, нали? Това са работи, които са вътре в човека. Един голям човек, зрял, учил, издигнал се до някакво ниво в обществото, би трябвало да няма нужда от полиция. Нали, тук говорим за... Да не говорим за хора, които са вече в някакви, на някои места, където то априори се изисква, той да е на висота. Значи ние почнем ли да правим, да пускаме полиция вербална на хората, примерно в парламента, значи много сме го закъсали. Много сме го закъсали. То би трябвало те да бъдат за пример. Би трябвало хората да искат да ги слушат, а не да ги санкционират и да ги контролират, нали, как говорят.
Така че, така смятам аз. Наричате този жанр лекция, но като че ли в това представление има много изповедни моменти, много съкровени, лични за вас. Например, тези писма, които вашият герой пише до своята дъщеричка, са толкова красиви и дълбоки, че предполагам, мислено ги адресирате и до вашата собствена дъщеря. Да, те са изцяло посветени на нея, голямата ми дъщеря, защото аз имам една болка, която е така бащинска болка, че не мога да си говоря така с нея, както ми се иска. Може би, защото тя е още малка и защото е в такава възраст, която трудно би протекал един по-дълбок разговор, но крайна сметка, опитите за такива разговори трябва да ги има. Те трябва да продължават. Възрастните хора трябва да се опитват да говорят с децата на по-дълбоки теми. Естествено, с детски език не говоря това да ги мъчат децата, нали? Но разговора с децата е много важен. А не само да му подаряваш подаръци, да се грижиш за него и да го обслужваш в материално отношение. Тая връзка словесната е изключително, изключително важна. Вие сте споделяли, че най-сериозната битка, която водите, е с вас самия. Да. Все пак по-лесна ли става с годините тази битка и какво успяхте да промените в себе си към добро? Сложен въпрос, труден. Да, битката не става по-лесна, става по-трудна. И бих казал, че добре, че има тази битка, защото тя не ти дава покой, докато не решиш някакъв проблем свой. Било то духовен проблем или физически проблем. Аз вярвам в самосъвършенстването на човека и вярвам в това, че той не бива да се успокоява, когато става въпрос за собственото си развитие. Той не бива да спира. Поне така живея аз, се опитвам да живея. А най-пък хубавото е, когато човек може да каже на себе си: ето, тук си слаб, тук грешиш, това не е хубаво, което правиш, промени се, вземи някакви мерки. И мисля, че тая битка е изключително, защото тя влияе на отношенията към другите хора, тя влияе на това как гледат твоите деца на теб като родител, какъв пример им даваш, нали? Най-лесно е да кажеш: ами аз съм баща, каквото кажа, така ще стане. Детето не е право или жена ми не е права, или с други се съобразяват с мене и тропаш по масата. Не е това пътя. Не. Човек трябва да е реалист и да бъде много наясно със себе си какво представлява. Да се погледне в едно духовно огледало и да, и в физическо огледало, но и в духовно огледало, и да види къде греши. Гневен ли е, злопаметен ли е, прибързан ли е, избухлив ли е. И да каже: трябва да го поправя това, трябва да се променя. Така мисля. Как се поддържа чувството за хумор в едни такива никак не лесни времена, в които живеем? Вие как успявате да го правите? Ами, чувството за хумор се развива, първо. Второ, немаловажно, даже бих казал, че най-важно, човек се ражда с него. Това е едно от нещата, с които човек се ражда. Ти не можеш да придобиеш чувство за хумор. Няма как. Тъй както и не можеш да се научиш да пееш, ако по природа нямаш тази дарба. Няма как да стане. Но чувството за хумор се развива и то е пряко свързано с интелигентността, с житейския опит. И слава Богу, е един от нашите спасителни пояси в житейското бурно море. Знаем от опит, знаем от историята колко неща са погледнати, които така са минали през чувство за хумор, са били понесени по-леко. Да. Да. И това е важно. Защото живота е труден. За един е труден в едно отношение, за друг в друго. Трябва да има чувство за хумор. Когато има усмивка, наистина става по-леко.
Вашите спектакли се радват на огромен зрителски интерес. Дори сега в пандемията билетите свършват буквално за часове. Как си обяснявате този феномен? С какво най-вече представленията ви докосват и вълнуват душевността на българите? До някъде го отдавам на това, че винаги искам да бъда истински на сцената и да развълнувам хората. Аз, моето верою за театъра, аз съм привърженик на бедния театър, така наречен беден театър. На сцената да няма почти нищо, освен актьорите. И връзката с публиката, това е моето верою за театъра. Вълнението, истинността, връзката с публиката. Да мога да развълнувам тези, които са долу. Мразя, смея да кажа тази дума, въпреки че не е хубаво да я казвам, но аз мразя лъжата в театъра. Мразя прекалената екстравагантност, преднамерената сценография, излишно натрупания костюм, богат, визиите в театъра. Всичко това, което се прави, нали, за да замаже очите на зрителя, да го вкара в някакъв театрален панаир, в някаква въртележка и илюминационна такава една измишльотина, а често в цялата тая шерения се изгубва същественото, а то е сърцето, чувствената връзка между актьор и зрител. И е впечатляващо как вие буквално се раздавате до край на сцената. Вашите спектакли не са никак кратки, продължават по 2 часа, 2 часа и половина, и през цялото време вие буквално летите на сцената, пеете, танцувате, дуелирате се, както в Сирано, говорите в мерена речи, не спирате нито за секунда. Ами то няма как да е по друг начин. А то даже това мисля, че не бива да се коментира. Човек, който стъпва на сцената, излиза там, за да даде всичко от себе си. Това е както един доктор, който прави операция. Той не се пести, той дава всичко по време на операцията, тя да завърши добре. И тази операция може да е 2, 3, 5, 6 часа. Докторът дава всичко в момента, което е и физическо усилие, и духовно, и ментално, и всякакво друго, за да има хубав край. И това е вреда на нещата. Аз правя това, което правят много колеги в България и по света, и съм щастлив от това. Понеже във вашите спектакли ви занимава много сериозно проблемът за нашата народопсихология, имате ли наблюдения как се отразява тази пандемия и икономическите и социални трусове, свързани с нея, върху душевността на българите? Дали по някакъв начин те обогатяват нашата народопсихология или я променят в негативен план? Ами, вете, такива неща действат разнопосочно, слава Богу, но това, което не ми харесва, е, че хората, вместо да се хванат един за друг, да си помагат, те се настроиха един срещу друг. Това е изключително характерно за българина и често срещано явление – разединението. На всяка цена някой да е навъпреки, някой все нещо да не му харесва, все да е на контра, все знаят повече. Липсата на доверие, липсата на уважение, омалуважаването. Много, много, много са аспектите на този проблем. И той не е от вчера, не е от идването на пандемията. Това е наш проблем, бих казал, от векове, може би. Ние сме нация, която е на единаци. Всеки си върви по своя път и глутница от единаци, както може. Да, и е много чувствителен на тема свобода, особено пък сега, когато живеем демокрация, нали? Това да настъпиш някой по мазола или нещо да стане дума за предимство или за навлизане в чужда територия, хората ще се изтрепят за нищо. Просто погрешно разбиране за свобода. Погрешно разбиране за успеваемост и за прогрес. И, смея да кажа, с голяма болка, че много голям процент от българите влизат в църква, палят свещи, но не изповядват и не живеят според християнските добродетели. Много ми е тъжно от това.
Защото какво от това, че си сложил хубава коледна трапеза и си запалил свещ, какво от това, че ходиш на църква, след като в ежедневието си ти се държиш по съвсем различен начин. Ти обиждаш хората, не даваш предимство, не си състрадателен, неуважителен си, с лека ръка слагаш етикети, квалификации и така нататък, и така нататък. Тоест, добродетелите пак има някаква игра, пак има някакво лицемерие. Добродетелите стоят някъде там, затворени, и ние не ги ползваме. Как да кажа, точно като нещо хубаво, което човек го държи в кутийка или някаква хубава дреха, която той не носи, а стои в гардероба. Много е жалко това. Ето и от вашите думи се усеща, че и вие, подобно на Сирано, продължавате да водите тази битка срещу легионите на лъжата, компромиса, парата, подлостта и глупостта. Да. Накрая, има ли някакъв нов проект, по който работите в момента? Предстои ли нещо ново, което да предложите на зрителите през новата година? Ами, аз започнах, сега подготвям като продуцент един албум музикален на момиче, с което работя от години. Тя се казва Александра Борисова и невероятна певица, народна певица. С много интересно усещане към музиката, малко през джаза я пречупва. И подготвям нейния албум, солов албум, първия в кариерата й. Реших да й помогна. Искам българите да чуят за нея. И не само, разбира се, в България. Това смятам, живота и здраве да осъществя. Иначе обмислям един мой сценарий. Така, не знам как да подходя или какво за да правя. За филм, да, но много е трудно, тъй като финансите за филм са много големи. Да. И просто не виждам кога скоро нещо ще се случи в тая посока. Но това е за сега. Аз ви пожелавам добър час на всички проекти, които подготвяте, и ви благодаря за светлината и надеждата, която носите на зрителите с всичко, което правите. И аз благодаря. Радвам се, ако помагам.